Добър ден, дами и господа! Днеска дойде времето да ви запозная с един графичен редактор, който се предлага от Google. За да получите достъп до този редактор на Google, вие трябва да си отворите нов таб и да си влезете в диск, Google диск. Когато ви зареди Google диск, тук горе вляво штракате на създаване и слизате долу на още и избирате Google чертежи. Автоматично се зарежда програмката за графична обработка. Така, горе пише неозаглавен чертеж, като щракнете може да промените името му и да запишете името, което вие желаете. Така, това е менюто, където пише файл, редактиране, преглед, вмъкване, форматиране, подреждане, инструменти, помощ. Така, този надпис, всички промени бяха запазени на диск. Когато се появи, значи всичко, което сте направили е запазено. Т.е. може да затворите таба и нещата няма да се загубят. Така, това тук е лентата с бутони. Отмяна на действие, Ctrl-Z, възстановяване, реду беше в офис пакета, печат. От тук може да увеличавате, удалечавате, мащабирате, но не променяте размера. Така, това е стрелката или инструмента за избиране. От тук се черта и линии, стрелки, правоъгълни, криволинейни и така нататък. Ще ги разгледаме след малко. От този бутон се чертаят фигури, стрелки, полета и може да се помъчите да напишете някои уравнение. От този бутон, където е Т, е текстово поле. Като се щракне тук, се вмъква текстово поле. От този бутон може да вмъквате изображения. Може да ги качвате от компютъра, да ги търсите от мрежата, от диска си, от снимките, адреси и така нататък. Първо ще започна с фигурите. Като щракнете тук имате опция фигури, стрелки, полета за надписи, уравнения. По един и същи начин се работи, затова ще разгледам фигурите. Изберете си някаква фигура, която искате да сложите. Примерно правоъгълник. Показалеца на мишката се променя на кръстче, щраквате, провлачвате, пускате. Появява се правоъгълник. Така, насам се появяват допълнителни бутони за работа и за форматиране на конкретната фигура, която сте избрали. Първото е цвят на запълване. Прозрачно, жълто или каквото се решите. Щракате върху фигурата, от ковчката изберете цвета. Второто е цвят на рамката. Цвят на контура. Като щракнете, може да си изберете. Тъй като съм дал жълто, искам нещо контрастиращо, дайте червено. Щракам отстрани, ето, останало е с червена рамка. Сега, това тук е дебелина на контура. Колко да е дебела рамката. Ето, това е стил на рамката. Непрекъсната на точки, тирета и така нататък. Ето как изглежда. Ето да сложа непрекъсната че. Така. Към тази фигура може да добавяте текст. Това са инструменти за форматиране на текст. Как става добавянето на текст? Щракате десен бутон, редактиране на текст. И написвате текста. Така. От тук може да променяте шрифтовете. От тук размера на буквите. Така. Хубавото е, че така, според мое наблюдение, тук поддържа всички тия шрифтове на кирилица. Така, Shift, големина на шрифта, удебеляване, вече с това шрифт ще се роди, удебеляване, наклон или курсив, подчертаване, цвят на буквите. Това е цвят на открояване, това е цвят на фона на буквите.
Ако искате нещо така да се вижда, ще го сложа прозрачно за сега. Тук вече е вмъкване на връзка, коментари. Така, това е подравняване. Имаме ляво, центрирано, дясно, двустранно, отдолу е вертикалното подравняване. Горе, по средата, долу. И искам да го сложа по двете центрирани. Така. Това е разстояние между редовете, тъй като имаме една дума, няма да се визуализира в момента. Това е номериран списък, това е списък с булети, изброяване, преместване наляво, преместване надясно, премахване на форматирането. Така, фигурата е оградена с, виждате в момента, сини линии и квадратчета в ъглите, по средата на ъглите и тук е едно хръбче. Сега дайте да махна контрол да се вижда по-добре. Така. От работа с Office пакет сте запознати какво прави влаченето в краища на тия правоъгълници, на тия квадратчета. Променяте размера. Така. Тъй, от тук се променя широчина, от тук височина, от тук и двете. Така, тая точка, когато штракнете върху нея, ви позволява да завъртате фигурата по някакъв ъгъл. Така, нека да направя още една фигура, преди да продължа нататък. Нека да е различно запълването тук. Така. Сега, следващото, което ще разгледаме е линиите. Штракните 2, 3, 4, 5, 6, 7 вида линии. Първото е обикновена линия. Штраквате, влачите и пускате. Ето е линията. Така, от тук избирате цвят на линията. Тук избирате дебелина на линията. Стил на линията. Тук избирате начало и край на линията. Стилът на началото и на края. Началото е точката, на която се штракнали първо. Ето ви възможните избори за начало. Край може да сложите стрелка каквото си искате. Ето го. Така. Следващото е стрелка. Това е готова стрелка. Не като линия, после да я правим стрелка. Штракате, влачите, пускате там, къде сте штракнали първо началото, втори път, къде сте штракнали е края. Ето да я направим малко по-нормална. Така. Третото е правоъгълен съединител. Така, ще махна тези стрелки и ще дам тези фигури, така ще ви сложа по да се виждат. Сега, служи за съединяване на няколко фигури, на две фигури. Штракам върху него. Когато отида върху някоя фигура, се появяват 4 кръгчета по средата на ръбовете. Трябва да штракна върху това кръгче и да провлача към другата фигура. Когато отида върху другата фигура, пак ми се появяват 4 кръгчета. Аз трябва да избера къде искам да свържа линията. Да речем, идвам тук. Сега, ако отида настрани, идвам тук, пускам, нищо не се. Линията стои, обаче когато местя тази фигура, нищо не става. Штракам върху тази линия и, да речем, избирам кръгчето. Пускам. Така, сега, вече когато местя долната линия и самата, когато местя долната фигура, линията се променя. Дори когато ротирам фигурата, линията също се променя. Това е правоъгълната. Имаме и криволинеен съединител.
Ние правим така. Излишно. Това нещо го ротирам. Хубавото е, че само се изгражда къде е линията. Четвъртото е крила. Петото е крила, следващото. Крилата щракате начало. Отивате на второ място, щракате или пускате мишката, това е втората точка. И вече, като местите мишката, може да огъвате. Така, когато искате да свършите чертанието на крилата, щракате два пъти след бутона на мишката. Така, може да отидете и върху началото, да щракнете и фигурата ще се затвори. Следващото е начупена линия. Подобно на крилата, но няма изкривяване, а са правилни. Пак свършвате с двукратно щракване. Можете също по този начин да я затворите. Така. Прави впечатление, че тази линия изведнъж стана затворена. Така. Фигура и тук се появи запълване. От тук, ако дам прозрачно, линията е прозрачна. Тук също мога да дам прозрачно. Ето е линията. Така. Следващото е дръскулка. Щракате върху него и свободно се пишете с мишката. Има някаква степен на изваждане на движенията, нали, да не, ако ви трепери много ръката, да се видят дребните неща. Работа с съображения ще ги разглеждам в следващия клип. Сега, къде могат да ви трябват тези неща? Речем, дадена ви задача да направите организационна диаграма на фирма Хикс. Да не е фирма Хикс, да е фирма Голбрайт. Така, знаете, че фирмата има един управител, има секретарка и двама продавачи. Фирмата не е нещо голямо, едно магазинче, разходите са до минимум. Така, трябва да направим една фигура за управител, една за счетоводител и две за продавачите. Сега, почвам с от фигури правоъгълници. Черта един правоъгълник, десен бутон, редактиране на текста. Пише управител. Така, маркирам, центрирам по хоризонтала и вертикала. Така, понеже вие сте икономисти, сте наясно, че нали, работника ни виси така, нали, без да е вързан към някой отдел. Затова ще направим, че има два отдела във фирмата. Така, за отделите дайте да използвам мобайл. Така, в административно правен отдел работят административният секретар, управление на човешките ресурси, експерт управление на човешките ресурси, юриста. Общо това са хората, които работят. Така, центрирам по хоризонтала и вертикала. Сега искам да направя още един модел. Единият начин е от тук фигура, пак се чертая. Тук ми казва, че една и същата височина и десен бутон редактиране, отдел търговия пластманици. Така, това е единият начин. Другия начин, чакам десен бутон, копиране. Десен бутон, поставяне. Премествам се го. Така, по този начин си гарантирам, че размерът на тези две фигури е един и същи.
Имам трима работника, това са три правоъгълници. Чертая един, може да начертая още други, но аз ще ги копирам, за да си осигуря, че са еднакви. Така, тук пиша административен секретар. На реална фирма административният секретар може да е експерт в управление на човешките ресурси и още много други длъжности да съвместява. Разберете и хигиенисмо да чисти. Така. Десен бутон, копиране. Десен бутон, поставяне. Така. Първо ще е тук. Първо ще е тук. Това са продавачите. Експерт. Продажби. И сега трябва да ги свържа. Да ги дигнем нагоре. Единият начин е да чертая линейки, другия е да използвам тези съединители. Сега тези са управители, административно управлен отдел, ще ги свържа с линия. Идвам тук върху средата, върху кръгчето, штракам, пускам тук. Идвам тук, штракам върху кръгчето, върху долната фигура, пускам. Така. Да речем, това е само един работник, от тук ще го свържа по този начин. Така. Тук имаме двама работника, обаче двама служителя. Може да го направя така. Дръпна. Така. Сега тук ще използвам тези правоъгълни съединители. От тук и от тук. Така. По този начин, ето е бързо лесно решение на някакъв проблем, който ако ви се наложи за бързо време да направите някаква схема, а пък не разполагате с необходимия софтуер. Сега, това нещо го правите. То се записва в диска. Обаче, ако искате да си го свалите на вашия информационен носител, тогава трябва да дойдете от файл, изтегляне и вече да си изберете как го искате. Като PDF, като JPEG, като PNG или като SVG. SVG много не сме говорили за него, даже въобще. Може би по-нататък ще го разгледаме. Искам като JPEG. Штракам върху JPEG и ето тук долу той ми показва, че е свалило файла. Като штракна, ето го. Толкова за работа с тези два инструмента. Благодаря ви за вниманието и приятен ден!